Ето, моля едно интервю да кажете нещо. Интервю не мога, защото ми треперат коленете. Ето да видим дали има треперат. Лъже, ама треперат. Виждате моделчето. Да го зумнем малко. Виждате. Това как всичко работи? Правят си уникален клип, винаги си в кадър на едър план. Аре, ти си високо. Каме това? Наска. Да, дигай му. Ало. Не, аз не стои. Няма над. Ето ще питам, че си излъгна на малко. На Булфона не са надписани 24-ки. Знаеш ли коя е? Не, обади се на 66. Не, да, на 66 се обади. Също съм елефант по посока. Не, защото и двете идват от един и същи край. Нали кирязъм? Да. Кажи им да лепат на спасьорите през това време влакната, които са общи. А може ли да спра да снимам да погледам малко? Аз кацам, чакай да ми снимаш кацане. Супер, да. Ето, показваме ви най-добрия. Ето, виждате му краката. Той затова така кара спокойно, защото му треперат краката. На мене ми треперат пръстите и виждате резултата.